Да. Да, имаш също една подобна случка, с нали седмика, защото тогава половината клас пушеше и нали имаше един и нали на физическо той винаги отиваше с якето, защото имаше едни дни спираха му ровят вренцето му да му нали, да го използват едно, да намерят нещо вренцето му и той заради това винаги си носеше го себе си века и някакво по време на физическо идваше с якето в салон. И буквално, нали, го караха там да прави кълба и някакви такива глупости. И, нали, братлето скипваше, за да не му падне случайно от джоба. Защото той не спеше го сага мега навътре в якето му. Ама пак имаше шанс да му падне от якето. Еми, Джиджи. GG. И